второто като ма шибна, направо ми спря дъх, ама спря ми чудо. Ама ти си падал в лад, сигурно. Миришат му много ръкавиците и маската, ама то... Така че като видиш Джон Син други път, кажи, ей, на едно рапър, че българско си му докарал едно... Как? Какво е да видиш Кейн на живо? Защото Кейн е едно, а то Кмет е коренно различно нещо като човек. Ти знаеш ли за това, че има такава огромна разлика между гимика и... Кейн е един от най-умните хора, които съм виждал някога. Разкажи ми за това. Първо сме имали матч заедно, което ми беше голямо гост, защото е Кейн все пак. Кейн, бе, копа, не то говори за Кейн! Ти от си! Имахме матч някъде из Европа беше. Е така, изведнъж се случи, че някой се беше контузил и ме фърлиха мен. Имахме 2-3 мача. Беше голямо гост, защото Кейн си е такъв професионалист. Миришат му много ръкавиците и маската, ама то... На пот, на какво? Кейн, бачка! Ама това си бе бачка, да. Ма това беше известно, всички го знаеха и яко са поти. Верно! Да, да. Ама е много готин, защото винаги... А па колко акъл ми е давал за страховки, за иншуранси, за какво ли не, да се пазиш, за... За такива финансови срещи, които сме имали, да викат специалисти, той половината той води, защото той е много умен. Кейн е един от най-умните хора. Много съм научил от него и винаги знам, че мога да се обърна към него към съвет и никога не би ме излагал. Добре, а от тези, които с тези, с които се качихте от NXT в WWE, с тях, кой ти е най-на душа? Ще изброя няколко, за да разберат хората за кои говоря. Примерно Shield всичките. Тогавашен Дин Амбрус, сега Джон Моксли пак, защото той нали беше преди това. Роман Рейнс, аре бе, защо му забравям името? Сет Ролинс. Сет Ролинс, да, благодаря ти. Качих се с Бо Далас, с Кевин Оуенс, с тия момчета. Какви сте били взаимоотношенията? В момента поддържате ли връзка с тях? Или имаш повече респект от старите ви? Как? Ми то е да ти кажа, в нашия бизнес, абе ние сме приятели. Шарк бизнес е това, бе. Малко е кулска работа. Абе, ние то първо ставаш като семейство, защото ти като си на път 300 дни в годината, ти спиш повече в хотела, отколкото в къщи. И винаги, те хора ги виждам 5 дни в седмица съм ги виждал, докато в къщи съм 2 дни в седмица. Така че, когато си на път, винаги сте приятели, винаги се обичате, освен ако не има някакви недоразбирателства, естествено. Но в момента, в който системата те изфърли, не е така, защото те продължават да са на път толкова време, аз не. И просто връзките се разпадат. Докато с някой може да се подобрат с Шеймъс, както казах, ми един от най-добрите приятели, който живее близко до мен. Куче имаш на него име. Да, малко ми кучето се казва Шеймъс. Да. Ето това е велико брат. Да, той са голями приятели с майка ми, с баща ми. Баща ми Шеймъс казва на баща ми The King. Но поддържаме, винаги поддържаме от. Ако има нещо винаги с Биги, естествено, като му стана това, ние бяхме големи приятели с него и до ден. Ви поддържаме връзка, не да не се обичаме, но просто всеки поема на някъде. Да. Чувал съм, че Шеймъс е един от хората, които удря най-много в ринга. В смисъл най-твърдо. Не знам дали е така. Така какво е стила? Просто е по-физически стил, просто различен стил. Аз нямам нищо против някой да му удря, защото усещам го повече. Още по-реално. Село е по-лесен. Еми да, като удреш ти, знам, че аз мога да ударим по-силно. Да. Така че винаги ми дава не, това. Не, аз не бих те ударил. Да. Нищо. Между другото, знаеш какво съм си мислил? Понеже аз гледам тези през градите, как ми виха в България? Паржоли му виха, така ли? Чапс. Чапс, да. Паржола. Това... Не дей. Не искаш да знаеш. Това ми се е струвало винаги ужасяващо, брат. Ужасяващо. И съм гледал как... Някакъв пич просто нарочно го мъчат, пращат му грамадата и с такъв аре сега тук за шоуто, примерно на всеки ъгъл по 4 чоп и грамадата бие брат, а той като го удари той тук, бие отгоре, да. Да, той като го удари от тук и той човек се почервене водопъпа. Тя лапата му е... Такава му е ръката, да. Да. Като го удари така и слече. Викам, това не стига, че си като някаква мечка гризли. Ами, 4 пъти тук, 4 пъти тук, тоя човече с накрая умира. Разбираш, става като Кофи Кингстън. Грамада и той е много готин. С него. Първият матч, когато ми беше с него, бях много нервен. Много нервен. Това беше. Не беше по телевизията, беше пак на хаус шоу. И дойде и вика, окей, ще видим в ринга. Браво, големо говоря. Аз като забърках един гипс, почнах да скачам. Викам на CG, аз съм професионалист, мога да се справя. Защото какво? На 2.10 на.
300 кила човек, какво мога да направиш? Каквото иска, това ще направя. Да. Ама винаги е бил голям професионалист, винаги ми е помагал, приятели сме големи с него и досега. Нашите дойдоха да ме гледат в Италия, имах матч с него, дойдоха да ме гледат. Много съм научил от него и съм ги ял те много. Ето кола, да. Това много съм ги ял. Ма не, неговите не са много зле. На Еди Кингстън, последния матч, който имах с него в AEW, да, ми беше направил синьо, червено, всичко бях много зле. Как стоиш, брат? Как стоиш? Ако са такива като те на Рик Флер, той даже държи. Да, сигурен, че няма мръднеш. Не, Рик Флер е... Да, но той е известен с това, нали знаеш? Да, просто... Да. Не, ебала на Рик Флер, аз не казвам нищо за него. Той е повирал. Той е повирал. Да. Той си е голяма работа, обаче... Ето го това, то боли сега. Това си ти. Това съм аз. Али, брутално. Това съм аз. Типа то с къв кеф, бате. Ей! Тук още един такъв поглед. Там токат ми праска. Гледай. Тук това не е достатъчно, дай го това тук. Айде, и тук още едно там. Тук, когато бутна флага, беше голяма забава беше. Страшно забавно изглежда. Ама виж накрая какво става. Ама накрая? Лодката, бате! Така ли го се казвам на това? Не бе, чакай. Ох, ще да кажа, това кое е направо. Не, просто прилича на Титаник така, не видиш, прилича на... Аз съм за едно време луткар. Викам, има логика, някой ми е седил кариерата. Ти си гръбец, да. Не, наистина, това брат, то ключ е... Ама има мой един дропкик да намериш. Може да напишеш Русев дропкик Биг Шоу, да видиш красота. То даже да се похвала и аз малко. Фанал си го... Ама ти как го риташ това? Ти си го ритал някъде тук. Ще видиш сега. Не. То е едно гифче. Яда. Я вижте какво става. Я гледай какво става. Ти си като Роналдо, изкочи 2 метра. И даже не можах, краката ми бяха малко... Аз обикновено, като тръгвам да скачам, се обръщам на другата страна. Ама той от такъв ъгъл дойде. О, ти падаш. Да. Че нямаше как. И викам, скачам колкото мога, толкова. Да. И направо когато го цепнах. Е, това е... Брат, как риташ гърмата? Аз горите ми бягам. Нищо, че всичко се знае. Виж какво прави ринга като падне. Не, защото е мек, а защото той е и аз съм... Ето това е. Ринга е мек. Ти то пада като булдозер, бе, брат. Той е мек този, ринга. Веднъж като имахме един матч, когато исках да ме накажа, че се бях постригал, му казаха, че... What the fuck, брат? Три задушаващите. И на първото, горе-долу, окей, почнах да мърдам. На второто, като ма шибна, не знам, ринга ли подскочи грешно, не знам какво стана, направо ми спря дъх, ама спря ми чудо. Ама ти си падал в лад, сигурно. Не знам какво стана и знаех, че идва и още един. Това беше голямо приключение. Да, какво да знаеш, че сега ще дигне един, който е 2 метра нещо, ще дигне на почти 3 и ще засили долу в земята. Да. На този мекия ринг. На този матч беше. Mm-hmm. Ето тук ме виждаш новата прическа, да, които явно не всички я харесаха. И добре, всъщност ти знаеш, че отиваш на Punishment Day. Еми горе, долу те се опитват да ме увъртат. Ама не, така, онака, викам хора, аз не съм вчераше, не съм малко дете. Като кажете, няма проблем, аз съм професионалист. Те се опитваха да ме увъртат, ама нищо, те пак се получи всичко. Всички бяха доволни накрая. Аз съм доволен, аз съм си свършил работа, мен това ме интересува. Не съм от тези да се цупи, да се прави. Не, каквото е това е. Гледам аз, гледам един... имам едно ново гадже. Това става отдавна. Сега вече не, аз имам жена, моята са не нови гадже. Така трябва. Не се смейте. Гледам си аз кетча с новото гадже. Пръстене? Да бе, чакай малко. Ма първи... слушай, има сега. Ще ходим сватба? Аре, бе, човек! Ще викнем уния да затворим улица. Не, бе. Да, така да. Гледам аз кетч. Вкъщи има едно ново гаче. И гледаме, не помня кой матч. Трябва, че играе Джон Сина с някой. И аз гледаме на английски. И тя така, но нали, интересно е. Кетч е интересен. Аз обаче се правя, че много знам. Аз не че не знам малко, но много знам. Повече знам. И казвам, аз знам тия мачове, знам тук сега всичко какво ще стане. Тя така, как ще знаеш? Край сега знам какво ще стане. Той Джон Сина изобщо не го е бе. Той микрофоните отстрани, такова не. Той си казва мача колкото може по-силно. Разбираш сега, клоузлайн! Да. Штрак. И аз си казвам на нея. Гледай сега, викам клоузлайн. И тя, опите, откъде знаеш, викам. Гледай сега. Оп, и казвам, какво той казва.
Викам, аз много гледам, аз много гледам. Аз ако се сбия с Джон Сина, например, викам, не мога да пипне. Аз знам всичко. Тя верва ли верва, после едно такова, яйде. Вся хубава работа. Така че, Джон Сина, като видиш... Всички се тръгнали доволни, това е най-важното. Така че, като видиш Джон Сина, други път кажи, ей, на едно рапърче българско си му докарал едно... Абе, аз днес слушах ни твои песни, не знам дали рап е точно определената дума. Да, не, аз съм повече по-прав. Такова, а, по-прав, аз така бил. Да, по-прав. Това е нов стил, което не чистито... Не е нов стил, просто това е истински. За мен е нов. Да. За тебе е нов. Еми, поп стил... Ти какво слушаш? Това му... Еми, то няма, брат. Значи поп значи популярна музика. Да. Щом рап е популярен, значи той става по-прав. Така е и с чалгата, и с метала, и рок. Каквото стане по-популярно, то се улекотява. Става по-попи. И става поп. J-pop, така, че, K-pop. Ето, погледни какво става. Ето, кажи му другия път. Ще му кажа. Да, само че го обърни така с ушите към тебе. Това беше брутално. Това беше много яко. Това беше от началото на нашия. А, не това, когато матча за веригата щяхме да правим. Дето се бяхме вързали. Да. Това беше бил първо преди на... Не първо, аз го бях бил на едно pay-per-view. После той ма би на кетчманията. И това беше третия матч. Той дето се бяхме вързали. Ти всъщност, първата ти, ти колко време изкара без загуба? Една година една. Без един ден матч. От кой загуби? От американския супермен. От американския супермен. Ама не, то сега си е нормално. Аз никога, никога не съм мислил, че... Ти не си чакал да смисъл да правиш такъв рекорд? Да, рекорд. Да, то, това, да. Всички рекорди са правили с чупът, обаче нормално един, който... Като във всеки филм. Лошия накрая трябва да падне или там, да, както и да е, и така и се случи. Ти тук знаеш, че си лошия, той е повече от ясно. Абсолютно. Аз съм най-добрия лош. И винаги така не е било това. Това е верно. Това е верно. Къде ти е по-удобно? Лош или добър? О, лош. Бейби, фейс или хил? О, лош 100%. Лош. То си ми е... Не, че ми... То си ми идва отвътре. Просто му знам маниерите. Знам си му как да се държи. Защото като си лош, управлявам повече матча, диктувам повече матча. Съвсем различно е. Докато като си добър, трябва... Радваш да... Бейби. Дали ти е окей или не, трябва да се усмихваш там. Докато като си лош... Всичко. Да, всичко. Всичко става. Мачкай. Да, мачкай. Ай, Джон Сина верно ли толкова силен, бе? Грамадата вика, че най-сигурен се е чувствал на гърба на Джон Сина. Най-силният. По-силен от него няма. Ай, тали, ирония. Каква ирония, бе, човек? Ти не си увидел трима човека се качва сам. Да, виждал съм го, да. Еми, това фалшиво ли е според теб? Майка, мен, не, а, не. Аз съм го фащал, така си виждал, да, и той е ставал крак на крак и се качва с мен. Се едно, ма няма. Аз мисля, качва е по двама-трима, грамадата е качвал така всички. Изобщо Джон е един от най-силните. Това е брутално. Той, мисля, че, нали, ако кажеш pound for pound, мисля, че той е... Ай, Сезаро. Сезаро също е най-силният. Е, това съм чувал. Те станаха много най-силни, ама те двамата са най-силните. Е, а Брок Леснар? Брок Леснар? Еми, Брок, той си е животно. Той е неговото е различно. Той е израсвал на фармата, на фермата, цял живот е бачкал яко. Бил крави, носил слама, там, каквото и да е било. Докато в залата не знам какви са му постиженията. Да. Но и той е, тя, ръката му е така. Той, и Брок е животно, ама да. не е така, както Джон, примерно. Като кажеш за Брок, случая с Ренди, като му разби главата с лакът. Не, виж го. Батко, това са грамадата и острието. Да. А, мамо. И къде е тръгнал? Ще ги фърля. Не знам, това е... Колко кила е грамадата в килограми, не знаем. Или в паундове, само знаеш. Еми, 400 паунда, да, да го речем. Опле, минимум. Този едно тико, един едно мини. 400. По едно време е стигал и към 500. Когато е бил в най-лошите си времена. Стига, бе. Представи си 500 паунда човек. 2 метра и 10. Без преувеличаване. Да, така е. Да. Той е мини. Едно мини. Да. На гърба, да, заедно с пасажир. Да. И също е той. И той е грамадата. Той няма как да не е силен, защото той си е гигант. Да. И това казвам. Той каквото иска, това може да стане. Един път лупни...